сте в седмия епизод на Clash Royale. Начало бях познал битка с Молотов. Да, но виждате къде бях познал. Това много време нямаше на поне 4 часа. Дори няма 4. Има 5. Сега ще играем много време вънка. Сега те гледайте автоматично гръмване. Goodbye. What is it that I do? That is what I do. That's what I do. But I can't do. What's that? Трябва да се забавим. Издателката е Двако. Много писува приятел. Кой си я прие? Много прие. С скелетата. Той е на трети и аз съм на трети. Сега пускам пренос. Аз съм го казвам. Къде? Григоран. Добре, това е колана. Ще бъде така сателитва. Мине. Скъл. Скъл ми пикта. Тук ми скача 8 левел. Пътно. Да, така запишу колпаса на английски. Пращаме. Аз тук е нещо са. И то е дре на Осман. И ето е не съм на последно, радвам се. Да, на последно ще е много голям съм. Радвам се. Кой е левта на... Аре, вчера сега се гонеше горо. Ай. Ой. Направо та на уш. Добре. Искам да ви кажа нещо.
Надеюсь да правите само абонати за мене. Абонирайте се за Дживака 1.1, за Знака, за Вената, за Дизоди, той ми е приятел. На който иска си абонирайте. И добре, само малко ще разгледаме кой чест е най-добър от тея. Този е малко по-добър, но този е много по-добър. Много дори е добър. А значи сега бях на 11-та. Колко ще да имам? Добре, това ще бъде за този епизод. Надявам се да ви е харесал и чао!